Здравейте, аз съм Симеон Георгиев. Днес ще ви представя новият акумулаторен точилен апарат на Tecomec Micro Jolly. Tecomec е италианска фирма, която се занимава с производството на аксесуари, части за моторни триони и точилни апарати. В комплекта имаме книжка с инструкции, зарядно, батерия, с която работи точилния апарат, шаблон, с който може да измерим дебелината на диска и стъпката на веригата, абразивен диск и точилният апарат. Моделът се характеризира с това, че е супер компактен и лек. Вие може да го носите дори и в гората. Точилният апарат се монтира директно на шината, без да е нужно да сваляте веригата. На него има монтирани магнити. Отдолу имаме скала, с която може да регулирате ъгъла при заточване. Сега ще ви покажа как да монтирате точилния апарат. Този ръб на точилния апарат трябва да съвпадне с ръбът на шината. Тук имаме болт, с който може да регулираме дълбочината при заточване. Дискът е с дебелина 3,2 мм. С него може да заточите вериги с стъпка от 1/4, 325 и 3/8. Очаквайте скоро видео, в което ще ви покажа как работи точилният апарат.